Португалската морска експанзия започва с превземането на Селта през 1415 година. Под ръководството на принц Енрике мореплавателя, Португалия създава школа по навигация. През 1488 година Бартоломео Диаш обикаля нос Добра надежда, а през 1498 Вашко да Гама достига бреговете на сегашна Индия. Стъпвайки на изток, Вашко да Гама произнася прочутите си думи: „Търсим християни и подправки“. Португалците откриват малко естествено заливче, което наричат Бомбайм или Малък залив. По-късно го отстъпват на англичаните, които го превръщат в града Бомбай. Експанзията на Португалия продължава с Педро Алвареш Кабрал, който през 1500 година открива Бразилия. В началото новооткритата земя е наречена Терра де Веракруш. Договорът от Тордезилес от 1494 година разделя света между Португалия и Испания, предоставяйки на Португалия контрол върху Бразилия, както и върху територии в Африка и Азия. Към средата на 16 век Португалия изгражда огромна морска империя, оказвайки огромно влияние върху глобалната търговия, култура и навигация.